The One Magic. Сега ще ви покажа Swim единичния. Това са си най-обикновени карти. Наредил съм ги тук. Ако се вижда. Така че да ви покажа, че въобще нищо не се мести. Така изглежда. Още не съм го свикнал много, но всяка една карта е на местото. Как се прави? Първоначално го хващате в видеогрип с средния пръст и палеца към края горе-долу, не много. След това с показалеца подигате маничко и го хващате, така го прищипвате с палеца и показалеца. Не го хващате, а го прищипвате. След това, като го прищипате, дигате още веднъж тук. От тук пускате и хващате палеца, така тук да ви мине. Хващате беззимния по раздолната част и го изтегляте. Два ръцете ви правят това движение и се превърта. Една трябва да купваме. И картите стоят не мърдат, честно казано. Нито една карта не е мърднала. И това е Swim. Просто няма какво друго ви кажа. Упражнявайте го. Не е много лесен, но ще ви трябва за Double Swim. И това е всичко от нас. Too much light in this window. Don't wake me up.